Благодаря на всички гости от много далече. Имаме от България, Варна, Русе. Имаме много гости от Турция, от Ескишехир, от Измир, от Чорлу, от Бурса, от всякъде. Благодаря, че напълнихте нашето село отново. И след 20 години се напълни селото, много се радвам. İnsanların sayesinde bu köy ayaktadır yani. Hikmet Mustafa Üzeyir İskam'dan думата. Първо да изразя своето задоволство от това, че след толкова време, толкова народ се събра в центъра на селото, да кажа пред най-голямата чешма наша. В тия минути не може с тези няколко изречения не може да се изчерпи това, което е свършено, което се вижда в настоящия момент. Но времената са били такива и ние сме служили и няма как. Сега, между нас, както се изброихме преди малко, са няколко кметови, които са били в селото. Всеки по нещо е дал. Не може един да каже, че да се степенуват нещата. Да сме живи и здрави и за бъдеще да се надявам, че такива срещи ще има. Първата беше 1981 година земляческата среща. По случай 1300 години България. Втората земляческа среща беше през 1984 година. И от тогава насам точно 25 години, след 25 години пак се събрахме и да се надяваме, че ще прекараме весели часове. На всички приятно прекарване. Много съм благодарен на колегата, на организаторите, които днеска дадаха труд да се срещнем, да се видим всички. Без Мери Гослар това сме били едно. Винаги в едно училище сме учили, в една детска градина сме били, на едно работно място, в едно предприятие. Saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben bu kadar kişiyi gördükten sonra çok duygulandım. Nice aşıkları güldüren sendin. Sevdanın sırrını bildiren sendin. Kurakta gözyaşlarını sildiren sendin. Dobruca'nın Kıdırcık Çeşmesi. Akşam sabah gelip geçtik önünden. Afiyetle içtik buzlu suyundan. Haber alamadık asla dününden. Dobruca'nın Kıdırcık Çeşmesi. Ali Işık. Kızı Ayten. İzmir'de agama çok selam. İngeme Hatice'ye. Çok selam benden. Üzüle'den. Amcamla beraber ben amcamla. Sezgin'e, Sezgül'e hepsine selam.